Не! Най-обичам луди жаби насам. Не го намирам! Не си намирам другия чорап! Абе, Пешо, погледни бе! Няма го е! Камък, ножица, хартия! Едно, две, три! Охо! Хартия! Аз печеля! Матофадо джентлмен. Извини, че дете ли чакате? Не, отбирате. Камък, ножица, хартия! Едно, две, три! Аха! Ножица! Аз печеля пак! Мама каза, че съм глупав. О, ми тя и моята мама така каза за тебе. И сега ставате свидетели на уникални кадри от състезанието с подводници. Камък, ножица, хартия! Едно, две, три! Ай сега ти поемай! Скъпа, този месец качих 5 кг в фитнеса. Много се радвам за теб, скъпи. Ако искате той да оцелее и да го гледате в следващия епизод, незабавно харесайте, коментирайте и споделяйте клипа с приятели, иначе ще му пръснат черепа! Haters always gonna hate. Най-обичам луди жаби насам.